Добринище се намира в югозападна България. Името му идва от добри неща. Градът е разположен в североизточното подножие на Северен Пирин, в югоизточната част на разложката котловина на надморска височина от 840 метра. Добринище е град с древна история, непокътнати традиции и изключителни природни забележителности, съчетания от лечебна минерална вода, зимен и летен туризъм, прекрасна девствена природа. Селището е известно още от римско време с лековитите си минерални извори. В находището съществуват 17 извора. Най-известен от тях е Сребърният извор, богат на сребърни иони. Температурата на водата е между 30 и 40 градуса. Животът в това райско кътче на България се одухотворява с народните традиции, бит, нрави, обичаи, народният автентичен фолклор, цялото духовно богатство, завещавано от поколение на поколение. Гергьовден събира в пъстра фолклорна палитра живите багри на българската народна носия, пролетното ухание на росната китка, омайното ехо на благозвучната гергьовска песен и традиционните фолклорни ритми на Добринище. Велик ден в Добринище, празник на празниците и тържество на тържествата. Великденските яйца заемат главно място в ритуала за най-големия християнски празник. Самобитната традиция се предава от поколение на поколение. Яйцата се шарят от самобитни майсторки с пчелен восък и специално приготвени дървени писалки с алуминиев писец. Невести и свекърви раздават червени яйца и всеки получава шарено добринишко яйце. Добринище е известно в цяла България със своята капама. Капамата си е най-убава за божич. От има много в нея работи. Най-отдолу се тура от сменката, а па оризо и каже лоса умешува, сетне то се реди, туре се и от шужуко, и от кървавицата, и петели. И се туре и црън пипери, да пинови листча, и тимьон, и купрец. Та сега, като отвориме, цялата мала замериса на убаво. На здраве! На здраве! Ястието представлява кулинарно изкушение и носи автентичния дух и настроение на хората от Добринище.